Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво. Вие сте в моят YouTube канал с уроци по плетене на една кука и плетене с пръсти с Ализе Пуфи. В този канал ще откриете освен видеа за начинаещи и видеа за средно напреднали, които са достъпни само за членовете в канала. Как може да станете член на канала? След като сте натиснали бутонът Абонирай се, ще ви излезе и втори вариант на бутон, в който пише Стани член. След като натиснете този бутон, ще ви излязат различни опции на абонаментните планове. И трите абонаментни плана имат достъп до специализираните видеа в каналът ми, в които ще ви показвам от А до Я как да си сплетете жилетка, рокля, чанта, амигуруми и всякакъв друг вид плетива, изплетени на една кука или с пръсти с прежда Ализе Пуфи.